Здравейте, компанията! 19 януари, Лос-Анджелес, Калифорния. Тук сме с Бати Винаско и отиваме на Санта Моника Пиер да се видим, познайте с кого. Here. Right next to the Santa Monica Pier. Now the reason why I'm so excited about all this is because we are going to bring the first Arnold Strongman series right here to the Santa Monica Pier on January 19th. And this is going to be exciting. If you come out here, you will see the world's strongest man lifting the world's heaviest weights. You will see more muscles and more power than ever before. The great thing about all this is that all the proceeds will go to our true heroes, which are the firefighters, the California firefighters who put out all the fires. Be there. Арнолд Шварценегер организира първия по рода си World Strongest Man в помощ на пожарникарите, които бяха ранени и помагаха в пожара. Къде беше пожара? В Малибу. Много от знаменитостите и звездите загубиха домовете си, но и много обикновени хора пострадаха. Отиваме да видим какво точно се случва там. Влога ще бъде много интересен, поне аз се вълнувам по този въпрос, така че да слизаме на плажа. Вече сме на самия приер, на самото пристанище и мога да чуя от тук как Арни говори. Подготвя, надъхва, това си неговото състезание и той трябва да ги зареби хората, в крайна сметка. Точно както предполагах, между другото, няма много хора. Тълпата е много умерена, тъй че според мен първо ще може да го гледам и второ ще може да изпълним мисията. А имам да го накарам да каже няколко неща за българската аудитория. Why not? Продължаваме да се опитваме да заснемем нещо, обаче плана ми, че няма да има много хора, се оказа пълен провал. Скажете какво става? Просто лудница. Ама ще стане видеото, аз съм сигурен. Ето ги момчета, къде са горе по зеркалата. Наистина успяват да върнат до много голяма степен атмосферата, която е била на времето според мен. Тъй че сега влизаме вътре и се надявам да фане още по-яки кадри. We are going to bring out a stump that weighs 375 pounds. These athletes are going to have to lift it up to their shoulder, remove one hand, establish control. Do that as many times as possible. Whoever does the most, John, they win. Sounds easy. Както чувате, и в момента върви тук, що някой даде $1000 за снимка с Арнолд, което най-вероятно ще ни попречи да изпълним целта поне по начина, по който си мислехме. Но мога да отидем утре сутринта, 4 часа сутринта в Голд и там да го направим. We want to take one quick second here, Matt. We've got a message that one of our men of service wants to shout out. And we want to give him a moment on the mic. How are we doing? How are we doing? Just want to take a quick second and a quick breath. And Derek's story, you know, is one of thousands that that we've all heard on social media that we also take for granted. So yeah, we are doing a fundraiser for firefighters. And obviously, a lot of you guys know firefighters as friends or family members, but the veterans in our fire department, across the world, they gave everything to their country before they moved on to be a firefighter in our communities. So our veterans deserve a very huge shout out.
along with our local firefighters, police officers, medics, teachers, everyone that helps the community gets a huge round of applause from our people right here. To the heroes! To the heroes who make this world a better place, we thank you. That's what today has been all about, celebrating people, celebrating exceptional people, people who dedicate themselves to making themselves. От пътя към Вегас до Лос Анджелес и слушах много автобиографията на Арнолд. Идвайки и надявайки се да го видя и да го направя част от този влог, слушах много от неговите съвети, как можем ние да постигаме целите си. Това, което ми направи най-силно впечатление, беше един негов разказ, в който той споделя неговото пътуване до първия му турнир Mr. Universe. И за разлика от първия път, който той се състезава в Англия на Mr. World, на друг турнир, той за първи път не визуализира себе си като абсолютен победител. В момента, в който визията му не е била цяла, съответно той отива просто да участва, защото си мислял, че Серджо Олива и всички други ще бъдат по-добри от него. Това, което се случва обаче, е, че когато визията му е така, точно същата съдба се случва и на него. И той казва: научих си урока и повече никога след това не съм го правил. Моята визия за днешното видео беше да дойда да заснема видео, в което Арнолд да участва, някой от Strongman момчетата, само единствено за да тествам неговата теория с визията наяве. Това ми костваше 5 часа път, ангажирам хора, при които да остана, страхотно много техника, ресурси, но в крайна сметка е важно, защото ако успея да го направя, това ще мине през мен, до вас и всички ние вземаме опита и най-вече урока от това как може да визуализираме, да си поставяме цели и в крайна сметка да ги постигаме на базата на тая визуализация. The ability to have your forearm stick to the stone, but keep in mind, if you don't have the strength or the muscle endurance to lift it up, the pine tar is not doing you any good. Not doing any good. And now, in most of these World Series Strongman competitions, they're taking place over a couple days. These events are set. Това е най-голямата лудница, не знам как ще стане точно да влезем да се снимаме. Арни е някъде е там. Най-много да го чакаме навън. Да видим. And up here along with the governor, one of our sponsors, Rogue, and of course, Hawthorne Peterson. And get used to seeing these faces. If you're a fan of Strongman, you're going to see a lot of these guys in Columbus. And Thor, they're going to be gunning for you. You ready, Half Thor? I am indeed. You know, being here today inspires me. Seeing these guys, how strong they are, inspires me to, you know, keep on training hard and making sure that I'll be ready in 6 weeks. And Martins. Thank you to the sponsors. I want to say thank you to the athletes, the great, great athletes that we have had here, the organizing committee, everyone that helped us organize this event. We want to thank them, and most importantly, we want to say thank you to the firefighters that are our heroes for competing here today, entertaining us today, and also, you know, saving our lives throughout the year. So thank you very much to the firefighters. Thank you all, and when we do this competition again, I hope that all of you say, I'll be back. And that's the perfect way to wrap it up. On behalf of my co-host John Foster, I'm Matt Eisman. I thank each and every one of you for being here at the inaugural Arnold Pro Strongman World Series of Six. Края на деня вече 5:15. Заснехме някои материали, опитахме всичко най-възможно, обаче Арнолд е много опитен и реално не можахме да го заснеем самия него, да бъде като част от влога, освен това, разбира се, което видяхте в съществуващото видео. Така че следващия път той каза, че ще организира още такива, но в крайна сметка важното е самото приключение.
И както казах, да поддържаме въпросната визия жива. Залагаме нещо в главата си и просто действаме в посоката, докато не го видим накрая на живо. Да се случи anyway, Санта Моника и да фанеш Арно да го снимаш и да не го хванеш. Според мен е уникално място да бъдеш. Направихме някои много яки снимки. Част, която мога да ви покажа тук. Виждате как залеза просто преминаваше през тези стъкла, част от това. Може би още една част от това, което затрудни проекта, беше, че именно аз се опитвах хем да правя снимките, хем същия момент да компенсирам с видеята и се получи нещо е такова, както и е. Това е за сега. Имаме още един ден в Санта Моника. Аз имам. Който има следващ блог, който може да ще видите на следващия ден, така че да видим какво ще